Друго е, така си доставяш удоволствие на тебе. Един път в годината месиш, един път правиш, обаче пък... Да, аз да го домеса. Обикновенно, когато баба прави козунак, първо пресява брашното. След това добавя захарта, султа, разбърква и си прави кладенче. Добавя млякото с маята, чуква си яйцата, разбърква съставките и замесва меко тесто. Постепенно добавя мекото масло, като продължава да меси. И след това меси. И меси. И меси. И така докато се получи гладко тесто. Оставя го да втаса, разточва го на тънък лист и го намазва с масло. По бабишки. Наръсва го с тафини и навива на руло. Баба оплита козунака и го оставя във формичката да втаса, докато стане двойно. И остава само да го изпече. По този начин се получават наистина пухкави, обемни и красиви козунаци, които се късат на конци. Иха! От 20 години не си правила козунак до сега? Не. На кой да го направя? Не да знам. Месене, втасване, сутринта от 5 до 10. Добре, де втасването ще го изчакаме, ама това месене... То повече време отива в втасване. И да, има повече усилия отиват в месенето. Сега, ако искаш да ти е сладко... Не, аз ще мисля да го направя без месене това. Вие сега сте модерни, бе. Ако можеш да ни ядете и да сте сити. Да. Гледай, това няма да го направиш с без месене. Ами ако успея. Конците ще са цел. Докажи ми го, гледай. За да го докажа, бързо обобщение за живота на едно козуначено тесто. Първо, забъркваме съставките, което е един вид неговото раждане. След това предстоят 20-30 минути яко месен, докато тестото стане наистина гладко. Оставяме го да втаса, поне докато удвои обема си. Оформяме и предстои второ втасване във формичката, докато козунака хубаво се издуе. И остава само да го изпечем. Сега, идеята е напълно да пропуснем тази стъпка с месенето в началото и да я заменим с едни прегъвания, които ще направим на всеки 30-40 минути по време на първото втасване. Техниката се нарича Stretch and Fold и се ползва обикновено за квасени хлябове, но също работи добре и за пици, мекици и за банички. Сега ще видим дали работи и за козунак. Брашното, освен че е съставено от огромни количества нишесте и дребни количества мазнина, също така има в себе си доста протеини. Голяма част от който е глутена. Когато замесваме едно тесто, именно този глутен започва да се оформя в една мрежа, така наречената глутенова мрежа. Продължителното и разтягане, т.е. месенето, води до по-гладко и еластично тесто, което може да се издуе повече, защото задържа повече въздух и съответно да се получи по-мек и пухкав хляб. Обаче това, което много рядко се споменава, че ако оставим брашното хубаво да попие водата, повече глутен се намокря и е готов да се включи в глутеновата мрежа. Така можем да получим достатъчно разтегливо тесто с много по-малко усилия. След като тестото си е починало 30-40 минути, е време да го прегънем. За целта го повдигам от единия край доколкото мога преди да се скъса и го прегъвам към центъра. Повтарям същото нещо от общо 4 страни, покривам го и го оставям отново да си почини. След тази почивка отново ще го прегъна, като този път се сетих, че ако първо си намокря ръката, няма да залепва тестото по нея. Тези прегъвания до голяма степен ще заменят месенето, което правим по принцип, но изискват много по-малко труд, защото даваме време на брашното да се намокри. След третото прегъване предстои една последна почивка. Набрашнявам плота, изсипвам си половината от тестото и го разточвам.
намазвам го с масло, по бабешки, и наръсвам с стафиди. Навивам на руло, оплитам, оставям го във формичката да втаса и следва само да го изпечем. По сценарий този кознак не трябваше да се получи толкова добре. Исках да покажа провалена версия на приготвяне на кознак, за да мога да обясня как влияе маслото на самото тесто. Маслото буквално застава на пътя на глутена и започва да пречи на тази глутенова мрежа. По този начин тестото става много по-крехко и много по-лесно се къса. Затова в класическата рецепта често добавяме по-бавно маслото, докато го месим, след като вече леко се е заформила глутенова мрежа, за да може да не ни пречим толкова. В този случай обаче добавихме всичкото масло наведнъж директно към тестото, при това разтопен. Въпреки това, този кознак се получи успешен и имам някакви предположения защо. На някакъв етап, докато снимахме, и докато се оправим да разрешим всичките тия технически проблеми, за да мога да продължим да снимаме, тестото реално имаше общо 5 часа да втасва и да си почива, преди аз да го оформя и да го сложа в тавичката да се изпече. По принцип трябва да са 2 часа. Явно това допълнително време е позволило на глутена да се намокри и да се оформи в хубава мрежа, въпреки това, че го отдавихме с масло. Тоест с достатъчно време този метод работи така или иначе. Този кознак, въпреки че изглежда изключително добре, дали има конци, къса се малко повече като мека питка или като тутманик, рони се, но това не са конци. Козунака мирише много добре, доста е вкусен, но не е на конци. Затова ще пробвам още веднъж, като този път ще сложа много по-малко масло в самото тесто и повече, когато го навивам. Знаех си, че това така ще стане. Още докато го разточвах, видях как са останали някои дребни парченца захар и мая, които не са се разтворили напълно. И най-вероятно и затова му отне повече време да втаса. Козунака си изглежда супер, но това, че не са ми се разтворили всички съставки, не е окей. Да се чуда как мога да разтворя тази захар и се сетих, че в някои рецепти първо разбъркват яйцата с захарта. По този начин преспокойно захарта може да се разтопи. А маята ще разтворя в млякото като баба. Ще смеся всички течни съставки заедно с маята и ще замеся един нов козунак. Обаче този път няма да слагам стафидите, защото мисля, че само ми пречат на конците. Хайде, влизай. Ето го. Козунак без месене. Така. Сега да видим, хубав ли е. Късай де. Добре. Иха. Има ги, Гариго. Иха, Гариго, какво е хубаво. Мога ли да го взема? Да. Много е хубав. И сега какво? Не се мъчиш като мене. Без месене. Не съм го месил изобщо. Много е хубав, ама ръчица да пипне. Да си го помачкаш, да си му поговориш. Аз исках да се опитам да направя нещо ново, нали, да... Иначе е много хубав. Също като памук в един чувал. А и добре, че е без стафиди. Много е хубав. Ама намерих му един кусур. Какъв кусур? Няма лимон. Забравих да сложа лимона. Наистина това без лимон изобщо не мириш толкова много знак. Не. Няма лимон. Иначе е много хубав.